Уважаеми зрители, много ми е приятно да посрещна в студиото на телевизия Видеосат Спас Григоров, организатор на първия по рода си парад на ретро автомобили, който ще се проведе в съседната Габровска област, в град Габрово. Здравейте и добре дошли! Добър ден, благодаря за поканата, радвам се, че съм във вашата телевизия. Да, може ли да ти да си говорим? Млад да, човек, разбира се, да, може. Добре, и на мен ми е много приятно. И на мен. Първият въпрос, кога е събитието? Кога ще се проведе този парад на ретро? Събитието ще се проведе на 31 август на площад Възраждане от 8 до 10 часа нареждане на ретро возилата. Добре. В 11 часа се започне откриването на сцена в община Габрово. В град Габрово, значи в центъра на Габрово. Да, самия център в Габрово. Да се каже. Сигурно ще трябва да се затворят и улици. Да, задължително ще има полиция. Да, ще бъде обезпечена сигурността. За кой път, казвах в началото, първи път, но как се стигна до това, до такава сериозна организация? Парад на ретро автомобили. Тази година реших да направя първия ретро парад за самия град, да могат гости на Габрово да разгледат ретро возилата, да видят старите автомобили. По принцип обиколих цяла България 2023 година с моя Москвич 408. А ти сами имаш ретро автомобили? Имам Москвич 408. 71-ва година. Да, 71-ва. Да. И той три пъти по-голям от тебе. Да, така е. По-възрастен. По-възрастен. И тази година искам да направя ретро парад, да могат и участниците да се покажат тяхната класка пред площада и към гости на Габрово. Виждаш ли ти по улиците такива коли все още? Освен твоята, която... Много са рядко вече тези автомобили, дори няма и части, намират се много трудно. Да. И трудно може да я направиш така стара кола, да я върнеш в... А как поддържаш твоя Москвич? Много трудно. Толкова стар бих казал, защото... Стар е, да. Казахме 71-а година, като няма части и така, нещо... Заместващи части могат ли? Реплики намират ли се? Повече от групите намирам части във фейсбуците, които имат Москвич, примерно група има на Москвич във фейсбук, там пиша и който има части ми пращат и си ги плащам. Какви още возила могат да се видят в този ретро парад? Освен Москвич, старото така руско познато возило. Трабанчи, Волга, Варшава, до 90-та година. Варшава? Да. Имам дори един гост, който ще присъства на 30 август, ще присъства от Румъния, чак до тук с дача, която колата е 70-та година. Значи тук в този парад ще има и международно участие, да, от Румъния. От Румъния. Да. А други желаещи от други страни, поне съседни балкански, получили ли сте желание за участие? Имам желание, направил съм събития, до сега са към 100 участника, които ще присъстват на ретро парада, да не станат повече. 100 участника. То това е огромен, как е, като арсенал от такива стари коли, автомобили, които и са в движение. В движение са. Има ли някакво изискване да участват тези коли? Или изложението по принцип? Не. Не. Няма. Просто да са в някакъв добър вършен. Да са в добро състояние и да не стане някой за полукабаното, да са здрави автомобилите, да сигнат живи и здрави участниците на самия. Тоест на парада ще дойдат на ход, на собствен ход? На ход, да. Да, няма да не се знае превозни. Дали някой ще дойде с платформа, която се бари повече автомобила да ни... Mm-hmm. И зависи от колко километра да би. Ти като сподели на твои приятели, познати и на общинарите, ако щеш в община Габрово, ще правите... Искам първо да благодаря на община Габрово, които ми съдействат, ще ми помогнат на самия ретро парад. Еми, те съдействат най-малко със сигурност, с обезпечаване на място, улиците, да, които... Улиците и всичко. Спонсорство. Ще има ли от общината? Да, ще помогнат с каквото могат. Ми това си е едно културно събитие, да, бих казал, за Габрово. Който желая да ми помогне с ретро парада, може да ми запиши телефонен номер 089-574-7001. Казвам се Спас Григоров. Да, може директно да се обади на теб, да помогне за... С рекламни материали искам повечето. От тяхни фирми. Да отпечатате материали. Материали, да разпространите като реклама. Да. Да. Има ли от Габрово фирми, които наистина приеха при сърце и вече се включиха и ти помогнаха? За сега още не съм ходил, ама ще ходя друга седмица. Сега първа започва кампания. И то радвам се, че започва и от нашата медия. Така е. Може би и още някоя медия. Но първо тук, на телевизионно студио. Добре, какви още събития ще видят гостите на Габрово и габровци в
това събитие мащабно? Ще има от 11 пуна театрална група с Михуранчета, които ще представят един уникален скетч. Mm-hmm. Казва се Път с Трабанче с трима актьори. Ще е много интересно, забавно, ще се забавляват. Като един мини спектакъл. Да, мини спектакъл, да. Добре, след... От 12 до 12.40 да. Ще има танц състав Балканджи при Народно читалище Свети Свети Киро Методи. Квартал Бичкината Габро. Габровско читалище, които да. Те ще представят танц. Танц, народни песни, музики. Народни, автентични да. Музика, да, добре, супер. И в 1 часа започва награждаването на участниците. А, то ще има и конкурсен характер. Да, задължително. Като какво? Най-стар, най-поддържан, какъв автомобил? Най-готин така? Или най-готин, как? Най-атрактивен. Атрактивен, да, най-хубавия автомобил, най-стария. Но всички участници ще вземат награди. Няма да има един да няма да, награда. Да, няма да има ощетени. Всички да. Поне за участие, да. Че са дошли. Че са дошли и са били толкова с път. Някои хиляди, може би, километри да. Ще минат отиване и да. Връщане. Добре, къде могат още да се записват участниците? Освен на този телефон, който На този телефон могат да се запишат. Могат да ми пишат във Фейсбука. Казвам Спас Григоров. На латиница. На твоя профил да пишат. На моя профил. Или някаква група създадена. Имам група Ретро Събор на Ретро Автомобили град Габро. Там съм около 3500 члена в групата. Да. Да. Имам страница Парад на Ретро Автомобили град Габрово. Да. Там са към 150 в страницата, които са харесали. Повече четат. И... Тя е създадена специално за парада. Да, да могат и гости на Габро да видят. Ама аз повече съм го публикувал в всички мрежи социални. Добре, при едно така хубаво стечение на обстоятелствата, може ли този парад да се превърне в традиционен, да има и следващи години? Надявам се да мини всичко наред и след година живот и здраве пак отново, да го има. Да има. И аз това ти пожелавам. Да, да участвал ли си с твоя москвич? Участвал съм, обиколил съм всички ретро паради, дори взех първо място в град Джебел, купа. Да, за как? За най-млад участник. А, така, браво. Мога да изредя къде съм ходил. Да, ако може Русе, за нашите зрители. Така е. Русе, Момчилград, Хасково, София, Банкя, Панагюрище и в други. В тези градове има такива паради. Така, паради, всеки е град. Той вече е израз... Но те не стари такива соцвозила, ами всякакви. Всякакви, до 90-та да. Година. До 90-та година. Всъщност в този парад, освен тези, които изброихме, Варшава, Варбург, Трабанче, Москвич, Лада, друго ще видим ли нещо като ретро возила от западния пазар? Или може и да знае? Видим. А може и да се видим. Само да дойде участника с него. Да. Може и до 60-та година пак да присъства някой. Защото такива паради всъщност аз съм виждал и по света съм пътувал да. И се правят такива. Да. И, като че ли 60 и някоя година бяха най-старите автомобили да. В Англия. Съм в Англия, да. На един на кабри от върватки и така. Да, да. Какви ли не е виждал много съм интересни. Яма на снимки само, да, не на, снимки. На живо. Аз на живо съм виждал и наистина много атрактивно. Много любопитно за хората. Да, и хората се радват, ще се вършат от миналото. Защото някои хора казват, аз продавах примерно колата, примерно, сега вече я нямам. Или е дал за скрап и се ядосват. Тези, които са много рядко вече и са много ценни, след време мога да ги продадеш за много пари, ама повечето участници, доколкото знам, не си ги дават. Не си ги продават. Еми те са свързани с много спомени от младостта. От младостта. Които първа, или пък първа закупена да. Кола. Ние самите нашето семейство сме имали, аз като бях дете москвич и помня само, че той беше 12-тица. Да. 12-та, малко по-млад от това. Да. Да. И се спомням, че беше цяло приключение. Да. Така радвахме му с всички, докато вече се появиха да. Модерните възла, които виждаш сега по улиците. Така. Искам да благодаря на баща ми, който ми помага, Димитър Григоров, който с него да. Сме организатор, ма днеска не може тук да присъства. Нещо, поздравление и за него. Да. Той кара ли и той ретро автомобил? Има Минск 125 кубика. Минск 125 да, кубика. В България са два. В движение с регистрация всичко платено. Браво. Но нямам тази категория да, да го карам, ама мисля да изваля. А с москвича колко километра се навъртял? Знаеш ли долу-горе така? 300-500 хиляди? Повече ли? Към 3000 км. А, само 3000, защото... Че то не е много. Ами то няма всеки ден ретро паради през месец. А, ти само за ретро паради? Само за ретро паради, аз не обикалям. А, извинявай, аз мислех, че... Не, няма проблеми, не. А иначе каква кола? Друга караш се, освен него, или?
Личната. Личен автомобил. Москвича просто го държа в гараж, ама сега ще му правя. Ама личната не е такава ретро. Не. Не. Добре. Тя няма, бе. Няма да казваме марка и така. Добре, а очакванията твоите какви са за този апарат? Ами очакванията... Какво искаш да се случи? Освен хубавото време, със сигурност. Искам да е хубаво днес на времето. Да. Ами искам да мине наред, всички участниците да бъдат много доволни, да им хареса, искам и моите... които ми, момчетата, които ми помагат с ретро парада, да се представят добре там, да са, и те да са доволни. А нещо като специалисти или механици, ще има ли там един, двама, трима, ако нещо се случи? Нали, не дай Боже, някой кола така да... Топло е времето, всичко става. Да, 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 разбирам, че можеш да се развали колата, ама дай и Боже... И ще помагат с татко. Ами аз ще помагам с баща ми. Да, и които помагат на ретро парада, те ще помогнат. Добре, поздравя всъщност за кметската администрация. Да, искам да благодаря. На кмета, защото все пак дава разрешение да се случи това и наистина да една по-различна слава на Габрово да се даде. Освен града на града. И да стане хубав, самото събитие да стане добре. Да, да стане. За ретро събора да кажа ли? Да, има още. Има ретро събор, искам първо да благодаря. Втора година е вече. Миналото година бяха 15 участника на местност Градище. Поляната на Градиш над, над град Габрово, е да, на 5 км. Искам да благодаря на госпожа Евелина Ялмазова, която втора година предоставя прекрасната поляна. Много е хубаво там, има детска площадка. Mm-hmm. Събора започва от 30 август до 1 септември. Mm-hmm. Значи аз на 30 качвам се горе, настанявам участниците, които идват в петък вечерта. И в събота слизаме сутринта към 6:30. С колите, с техните возила, да ги чакаме, изложите. Да, да, да и почваме да чакаме другите участници на, от цялата България. Дали ще могат хората да влязат в тези коли, да, да си направят снимки с тях? Дали могат, говорили сте с участниците, дали ще разрешат така да... Ами то там на място. Да обърнат едно кръгче, както се казва. Ами, Габрово е дълъг град. Ще направим едно шествие, живо. Ай, шествие. Ще направим. Да, супер. Там около 5 км. Ще направим едно шествие от... Е, значи е доста атрактивно. Още повече в края на лято, когато всички се прибират от някъде, било от планина или от море, искам... и минават през Централна България, България са да. Добре дошли. Искам да мини ретро парада, да могат участниците да се изкепят, да се запознаят, да си покажат тяхната класика, защото казах, че тези коли са много стари вече и вече няма части. Няма, и, да. И много е интересно такова събитие да направиш. И 20 годишен, както съм аз, много отговорно ми казаха. Много дори хората ме питат, ти как се хвана това да го направиш. Такъв беше и въпросът. Това е трудно да се организира. Това е много трудно. Да. Сега другата си ми ще бъдат готови флайери, плакати ще има в Габро, навсякъде ще, да, ще бъде. Може би време да се наистина да, да се трябва да, да, да могат хората да разберат. Те вече разбраха. Бях в Радио Бумеранг преди 2 месеца. Радио Бумеранг е Габровско радио? Габровско радио, да. Там местно. Да. Да. Добре. Бях там. Да. И сега тук е така. Те ще научат лека по лека, може би и други медии, като те поканят. Така че мога да пожелая само успех и наистина благодаря да се ви. Превърне в един традиционен и виждам, че празник, си един млад, амбициозен да. Човек, който наистина с страст, страст работи да. и милее за занимавам това, с театър вече 7-ма година. Така ли? Пак така театрална група с Михоран ще участват. От тримата актьори, ние сме около 25 човека. Ама ти занимаваше с друго, не само с ретро автомобили и с... Не, и с театър беше 7-ма година, обираме там наградите, обикаляме по фестивали. Mm-hmm. Нашата ръководителка се казва Виктория Петрова. Да, това е също школа да. Към в Габрово. Да, в едно читалище. Това Светисти Кирометоди, врата Обичкинята. И се занимавам. От кога се занимаваш с театър? Вече 7-ма година. 7-ма година? Ама не... Тоест от ученическите години да. Още? Да, преди 2 години завърших. Страхотно. Иначе един млад, наистина пак казвам амбициозен, талантлив, талантлив човек, който заслужава наистина да, да се обърне внимание на това, което правиш и да бъде то успешно. Така да. Че пожелавам. Ще ви очаквам там на ретро парада. С удоволствие да ще дойда. Аз и моето семейство. Още повече, че и аз имам спомени, свързани с нашия москвич, както ти казах преди 40 години, защото аз съм над 40, така че ще се радвам. На мен много, много ми харесва да. Такова нещо, не съм да направя. А ще има ли нещо там за хапване, нещо с каричка, това оно ваше организират? Ами с каричка други... малко трудно, защото той площада ще бъде пълен с автомобили. С автомобили. Само да ще попитам дали... Защото по обяд, нали, все пак? Или нещо ами да то, но, то там има и заведения. А, то има достатъчно и ще видя една госпожа дали може да дойде, има каравана с понички.
То там този площад не е ли там и Априловската гимназия? Да, до Априловската гимназия, страна. Да. Да, се спомням, да. Че така през срещу общината. Да. Да. Сената ще бъде украсена с балони. Mm-hmm. Ще е много интересно. И самото място град. Е много така атрактивно. Да, е много хубаво, да, да. Че и Априловска гимназия. Да. Еми, то там има музей, ако някой участва, кръжи да отиде. Първата гимназия в България, как това е? Габро е много хубав град, на мен ми харесва. Mm-hmm. И Велико Търново на мен ми харесва. Да, те са може би едни от най-хубавите градове в Централна България. Да. И Пловдив е хубав град. Мислил ли си ти да емигрираш, да отидеш в чужбина да работиш и живееш? Или искаш тук? Ами за сега искам да бъда тук в Габрово. Да, и то в Габрово. Да. Не в София, не в по-голям град, а в Габрово си имаш всичко. Да. И ми харесва, аз много се гордя, че наистина правя интересно събитие за Габрово. Да. Защото... Сега утре ще ме ретро парад в град Габрово, ама от друг човек. Mm-hmm. Пак на автомобили? Пак на автомобили. От днеска започва да. Горе на градище, не на градище, моя грешка, на Озана. А, на Озана. Събор на соц автомобили пак. Не, да, не, при мен ще бъде по-различно. По-различно. Mm-hmm. Но няма да мога да присъства. Но вие не сте конкуренция с този не. Човек, а приятели, нали? Да, приятели. Да. По-скоро приятелски настроение. Добре. Еми успех още. Благодаря ви много. Пак искам да благодаря за поканата. Няма за какво. И живо и здраво ще очаквам на 31 август. Ще дойда. Да. Благодаря ви. Благодаря. Чао. Чао.